скъпи колеги! Имам удоволствието да ви поздравя с началото на новата академична година 2025-2026 година. Но преди всичко, скъпи наши новоприети студенти, скъпи първокурсници, като така на факултета по журналистика и масова комуникация, искам да кажа от сърце. Добре дошли в факултета. Пожелавам ви от името на цялата академична общност на факултета по журналистика и масова комуникация успешно начало в бакалавърската програма по журналистика. Аз днес съм тук, за да, освен да ви приветствам, за да ви връча вашите студентски книжки, заедно с разписа на първия семестър и с основна информация, свързана с нашите информационни системи, с e-learning системата, от която ще черпите познания, материали, през която ще контактувате със своите преподаватели, освен, разбира се, лично. Ще кажа няколко думи за специалността журналистика, за нашия факултет, за нашата сграда, в която се намираме в момента. Ще представя преподавателския състав и, разбира се, ще кажа няколко думи за професията, която вие сте избрали. Но преди да стигнем до професията, е нещо много важно, за което вие сте тук. Образованието. Скъпи колеги, образованието е единственият сигурен ключ към успеха в личния, в професионалния, в социалния живот на човека. Образованието ни дава тези ключови, много важни за нашата реализация като личности, като професионалисти, знания и умения. Образованието продължава през целия живот. Образованието е свободата, толерантността, уважението, свободният ум, отвореният ум, умението да виждаш общото в частното, умението да задаваш точните въпроси. За всеки журналист това е ключово. Да отговаряш на незададени въпроси. Образованието е способността да се променяш, да търсиш, да добавиш. А университетът е институцията, средата, която съществено влияе върху мисленето, която ни учи да учим правилно. С това ще се сблъскате още първия семестър. Да усвоявате големи обеми информация и знания, да ги анализирате, да ги интерпретирате, да спазвате срокове, да работите в екип, да бъдете отговорни. Друга много ключова дума за професията. Процесът е бавен, но сигурен път. Той изисква обаче внимание и търпение. Много важно е да останете в аудиториите, да се възползвате от средата, от академичния дух на Софийския университет, да не бързате със своята реализация. Вие ще я получите, сигурно съм, и тя ще бъде повече от успешна. Останете в аудиторията и вземете най-доброто от това, което Софийския университет може да ви предложи. Вие днес прекрачвате прага на не кой да е университет, но университета с главно У. Софийския университет, институция в науката, в образованието в България. Това е среда, това е дух, това е познание, както класическо, така и модерно. Факултетът по журналистика и масова комуникация от своя страна вече за 51-ви път отваря своите врати за млади колеги като вас, които са избрали да се учат и да търсят реализация в полето на медиите и комуникациите. Всички наши програми, както вие знаете, са акредитирани от Националната агенция за оценяване и акредитация с максимална оценка. Преди дни ние получихме официалния си сертификат за следващата ни програмна акредитация с най-високата досега оценка за Софийския университет по новата критериална система на агенцията 9,52. Това е най-високата оценка до сега в нашето професионално направление. Ние сме горди, че я получихме. Това не е нещо самоценно, това е признание за капацитета, за качеството на обучението, което ние предлагаме.
Така че аз ви поздравявам, че избрахте нас. Сигурна съм, че не просто вашето завършване в нашия факултет ще ви даде гарантираното признаване на дипломата и уважението към нея навсякъде по света. Аз съм сигурна, че ние ще ви дадем максималното качество, квалификация за системата на социалната комуникация, нещо, което ще ви бъде нужно, за да се реализирате успешно в много динамичната, много конкурентна, сурова, даже турбулентна професионална среда. Обаче от вас зависи. Бъдете инициативни, взискателни, активни. Ние очакваме от вас това, подадена ръка, и ще ви бъдем благодарни за всички критики и за всяка обратна връзка, която може да ни помогне да подобрим обучението. Факултетът за вас ще бъде не просто среда за учене, за обучение, за усвояване на знания. Факултетът ще бъде приятелство, ще бъде общуване, ще бъде помощ, ще бъде доверие, ще бъде споделяне. А що се отнася до академичната общност, към която вие днес се присъединявате, това е такава среда, която ще ви задържи завинаги. Защото трайните връзки на академична принадлежност и съпричастие ще ви връщат винаги към нашата алма матер. Леко се вълнувам, защото също съм завършил нашия факултет и Софийския университет. Скъпи колеги, има една мисъл на Теодора Димова, която много харесвам. Всички фантастични, научни и професионални успехи започват от първия учебен ден. Сигурна съм, че днес, правейки тази първа крачка към академичното познание, вие ще се развивате възходящо и ще постигнете много. Сигурна съм, че вие сте личностите, които могат да променят света. Намираме се под покрива на най-старата сграда на Софийския университет. Тук преди 137 години с висшия педагогически курс тръгва висшето образование в България. Това е знакова сграда. Недвижима културна ценност на България и символ на Софийския университет. Нейн архитект е архитект Константин Йованович, проектирал изградата на Народното събрание. Пазете и обичайте нашата сграда. Тук през десетилетията са работили физико-математическия, биологическия факултет на Софийския университет. Тъй като тя е най-старата сграда вече на 140 години, периодично преминава през реконструкции, ремонти. Ние се намираме в момента в нейното западно крило с нашата аула магна, където и вие ще учите, където се провеждат нашите големи събития. На третия етаж се намират 5 нови аудитории с 2 модерни компютърни зали. Отутре вие ще се впуснете в едни много славни студентски години. Те са митично описани. Не забравяйте живота, но не забравяйте защо сте тук. Вие сте тук, за да учите. Ние като академична общност, която държим и се опитва да държи най-високите академични стандарти, ще ви дадем най-доброто от науката и от практиките на журналистиката и мас-медиите. Вече от вашите собствени лични усилия, от вашата собствена отдаденост ще зависи как ще усвоите тези знания, как ще ги развивате. Не просто да се впишете в професионалната среда. Ние очакваме от вас да я промените към добро. Ние разполагаме с най-сериозния преподавателски капацитет. Това е именно така. 45 щатни преподаватели работят в факултета по журналистика и масова комуникация, от които 26 души са хабилитирани. Това са доценти и професори, доктори на науката, всички с специализация в журналистиката и в масовата комуникация. Отделно. В нашия факултет, нашите програми са включени преподаватели, професори, доценти, асистенти от 7 други факултети на Софийския университет. Това е наистина мощен капацитет. Вие ще имате досег с най-добрите учени в България в това
направление, в което ние работим. Отделно повече от 100 хонорувани преподаватели ще бъдат наши колеги, ще бъдат ваши колеги, преподаватели. Това са нашите практици, както и учени преподаватели от други висши училища и от Българската академия на науките. Няколко думи за професията, която сте избрали. Разбира се, поздравления. Много бързо обаче вие ще скъсате с мита, че журналистът от гръднатия слава е много пътуващ човек, който е бързо разпознаваема публична личност. Това е мисия, преди всичко отговорност и самосъзнание, че ти си на предната линия, за да защитаваш обществения интерес. Задълженията на нашата професия не са отменени. Те нарастват. За бързина и точност на новините, за бърза реакция в дигитална среда, по-високи стандарти за проверка на фактите, по-големи изисквания за прозрачност и плурализъм на етапа на събиране на информацията, за по-пълноценна адаптация към дигиталната среда и не на последно място за включване на социалните мрежи и платформи в практиките. Дигиталната среда е пространство за предоставяне на големи масиви информация, на нещо, което е по-важно. Дигиталната среда е възможност, голяма възможност за предоставяне на смисъл, за възобновения журналистически разказ, за истина 2.0, както я наричаме, за глобална комуникация, за глобален разговор с милиони хора, за ангажиране на стотици хиляди, за предоставяне на контекст към събитията. Аз съм сигурна, че дигиталната среда може да бъде пространство за ефективна и пълноценна комуникация и съобщаване на точна, независима и най-вече обществено значима информация. Преди дни ние отбелязахме Световния ден на новинарската журналистика, 28 септември. Мотото беше избери истината, избери фактите, избери журналистиката. Не случайно професионалната общност, която е ангажирана всекидневно да го прави, е определила такъв ден, на който заявява своята готовност, своя ангажимент към обществото. Защото границата между истината и дезинформацията всеки ден е атакувана. Всеки ден е атакувана. Затова и нюзрумът, където вие ще работите, не е просто един информационен провайдер или източник на новини. Нюзрумът това е граждански ангажимент, граждански договор, пазач и огледало. Вътрешната свобода, колеги, не се преподава нито в училище, нито в университет. Но това, което съм сигурна, че ще ви преподадем, е отговорността. Отговорността пред хората, чието интереси вие защитавате. Вие не пишете, не работите за своите колеги, за управен кръг професионалисти. Вие работите за аудиторията, за обществото. Трябва да мислите всекидневно за този ангажимент. Другото, което съм сигурна, че ще получите от нас, е самосъзнанието, чувството за принадлежност към друга общност, освен академичната общност. Чувството за принадлежност към професионалната общност на журналистите в България и по света, разбира се. На вас, както обществото, така и общността и преподавателите ние, разчитаме, че вие ще промените към добро това състояние на нещата, тази професионална среда и света като цяло. Затова ви пожелавам от сърце щастлив академичен път. Вие днес правите една малка крачка, но всеки дълъг път започва с една малка крачка към академичното познание, към вашите професии, към бъдещия си живот. Търсете, откривайте, изследвайте. Ще видите, че по пътя си ще срещате много хора. По пътя ви ще се разбиват узберени представи,
ще късате с тесногръдието, с определени огледи, ще виждате нови хоризонти, ще чувате различни гледни точки. Най-важното, ще търсите и ще откривате себе си. Добре дошли и щастлив академичен път! Успех!